май там е геш. Хайде покажи номер. Не мога тук, трябва там. Добре, отиваме там да покажеш номер. Мога да спра, вече го пуснах. Показвай номера. Всички чакат номера. Лунна походка с блейдове. В момента виждате как един непрофесионален блейдър прави професионален номер. Гледай сега. Гледам, виждам. Има ли му нещо на коша? Букукчийско кошче, има ли ти нещо? Кученце. Искам да снимам кучето. Има му нещо, с ранен крак е. Кученце, ела да те излекувам. Не дей да бягаш, кученце. Друг бягащ индивид. Само, че не е куче. Някакво подобие на куче е. Да събереш материал за Хайде, филм. чакаме номер. Сега е геш. Чакаме номер. Май. Геш. Извинявайте. Вече чакаме от минута и 42 секунди номера на един необоздан блейдър. Не дървото. Не дървото. Само не и дървото. Не пребивай фотографа. Не. Само не и това. Не. Не.